Извинявам, да. Да, снима. Сега. Но зависи на каква резолюция има... Не знам колко минутен клип има. Но ти не може да си го видиш. Нямам представа. Нямам книжка, но подарък на брат ми. Той си... Коника ми ноута. И си го беше купил и после ми го подари и си купи нов и... От Америка си го беше взел. Това да ви спомня колко Аз с тази карта, примерно, ако направя цяла резолюция, ще се изкарам Я да снимам сега. Ех, тази мама как се играе с тебе? То не зависи ли от големината на карта, това до колко можеш да тъмнеш? Да, може да го направиш така, обаче някои апарати имат лимит от, примерно, могат да правят клип 3 минути, не повече, примерно. Това е май 350 минутчета на, да. Ами 3 минути не. Може да е, смисъл не, аз просто малко ти е рано, бе, рано определен, от 3 тръгна. Той дви надолу, обратен броят. Да. Но може да е това, може да е в настройките, може да се масне. Няма ли бе? Ще го завърши го. Гага, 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 гага. Ти е спасено!